така, здравейте! Опа, аз съм Рос и вие сте с... Уху! С Cold Forest, мисля, че е трета част на четвърти епизод. Мисля, че така беше. Сега, въпреки че снимам клипа на 30-ти, т.е. вчера, смисъл на клипа ще е вчера, с Богом за тази година. Какво беше това? Последния ден от тази година. Надявам се да се изкарате добре до вечера и... Хе-хе, пич! You're already dead. Добре. Така де. И надяваме се целият екип на SKKLAN TV да станем по-забавни в следващата година. Следващата година да е по-добра за нас. Да е най-добрата. И общо взето, това е. Така, това няма много скоча, нали? Я да дръпна малко нагоре. Уу! Сигурна смърт. Опа! Какво беше тя простатия? Така, айде да продължаваме. Айде. Оп! И аз... Какво беше станало под дяволите? Нямам че не. О, да! Ехе! Аз ако не се сетя, кой ще се сети друго е? Например, всеки, който играе тази игра. И така, надявам се този път да не пада. О, тук също сме в края на епизода. I made it. Много дойде All right. бързо, бе. All I have to do now is wait for the train. О! But how do I stop these пушката... hombres? It's too late Не! to go back now. Guess I'll just have to hold them back the best I can. Сега ще го май да взема един от тези пистолети. Аре, бе! Махни се! Добре. Ами... О, не! Не! Така. Трябва ли да стрелям? Ехо! Пич! О, чакай! Просто исках да го застреля. Докато се празява. Къпти това, лово! Лъпни го! О, тази пушка е уникална. Така, жалко, че имам само 7 патрона за нея. И иска бих един. За нея човек. Така, 3 патрона. О, как ме оцели. И аз ще се пробвам да... Е, така! Това беше много яко. Ще скана да пощака. Поне... А! Не ми казва, че това е края на... Рей! Какво правиш тук? Бурнира на глава! Малка му! Това ли беше? Добре, ще се видим в петия епизод. Т.е. в тази част на клипа. Ето горе! Сега ще играем с Рей. Това е петия епизод, първата част. Не бе, Рос. Като тук направо ще ръшкаме на... Така си мисля. Някакво се крия. О! Гледай го ти! Така, ще използвам пушката за по-близки. А, тук дете се скъса моста, нали се сещате? Така, ами яре. Накъде трябва да ходя обаче? Може би насам. Или то толкова е... Добре. А, стана. Продължаваме.
Да, взема двата пищака, аз какво си бегая тук. Така... О, взема пушката! Та-та-та-та-та-та-та-та-та... О, кобрете! Не можеш да ме стреляш! Така, казах се, че може да ме стреляш, пич. Стараеш въобще да се... Стараеш, така. Ми сега както се ще трябва да стигнем до това място, до където стигнахме с Били. Това не беше точно. Ами сега май ще се... А така. Не! Така, никой не оцелих. Добре. О, той жив! Ма той е умрял! Не беше мрас. Така... Сега видим някой дали няма пушка. Има, ама... Та е някаква гадна. Ще я взема, защото има патрони поне. И ти държи. Така. До тука беше пътя с... О, мога да избира откъде да мина. Аха, да, беше избирам да я мина. Точно. В тая праволинейна игра ще избирам аз да я мина. Я... Така, ето. Catch this, son of a bitch! Ох, ти... Гледай ги ти, братче! О, е така! О, та... Това май не трябваше да се случва. Мамка му, ще видим с малко. Така. Този път ще постарая да не умирам. Няма взем. Също ще дам F5. А защо забравям се да давам? Може би защото е по-сложно. Прива в топа е по-сложно. Добре, тук няма нищо интересно. Може би тук трябва да минем. Давай. Бутай. Бутай, мой човек. Сега обаче наляво и надясно. Надясно май. Така, вече не е оферта да се качвам на кручки. Не, трябва да се кача май на тази кручка. Не. Май е. Този ме изкърти. Този ме цепи всичкото. Така, къде е? It's a dead man. Само да не му цели кетката. Така. Това ще е хубаво да сейфам тук. Бягай, падре! Бягай! Оф! Май трябва да се пази... Така е, да се пази от камъните. О, да. Кой иска още? О, да. Точно така. Езе. Това е старият вариант на съвременното ходене с джипки. Ще... Yes, бе! Как го оцелих! О, познайте! О, де! Чакай ти, може би! Така, вече имаме... О, къде е? Ще ме засирят право.
какво става тука? Така, трябва да съм много внимателен тук. Какъвто съм разсея направо, не виждам как ще го мина това. Вау, как ще се кача тук? А, бот, чакай, чакай, чакай! Не, бе! Какво става? Така. Но тук добре. Също ще ги скрия сега пищаците, че не мога да използвам полезното им действие. Сега ще видите се колко. Е това. Пиу! И ще е много хубаво, ако намеря. Така де, ще да кажа тъкво, че... Ще е хубаво да намеря нещо, което... Да ми даде здраве, иначе работа с 2, обаче не си нахал ти F4. Като един наистина голям професионалист. Така, тук можеш да използвате това пътя. Здраве! Някой направо ме изшиба яко тясно. Така. А, ето го бе. Тост не умрял горе. Добре, ами пича до тук приключвам, надявам се да ви е харесало. И ще се видим вече през новата година. Приятелско скарване!